сега записваме, ме интересува. Така, здравейте Е, хора, Марино, здравейте какво хора, правиш, бе? аз съм Що ме тук, записваш, бе? завърнах се и тук малко, Булдева! тук малко, ма- а, малко късничко почвам да записвам, ама какво да се прави? Тук що ножнах един, ама то вече замина. О, нищо, сега ще не ваксаме. Колко смолка, бе? Да има. Ама, я да видим къде... Някой дефюзва! Дефюзва бомбата, бе! Абе, не знам къде е това, бе. Той има 10 блока, бе. Те дефюзнаха, бе, брат! Бомба ти нема! Ма те дефюзнаха и копанецата. Имало, да има. Еди, бомба отиди пантвей на Б. Еди, бомба, какво каза? Give me the bomb на Епичок. Ей, мен. Ей! Абе, мама. Ей! О, майска граната, бе. Мама ти не! На граната, бе. Баннаха, бе! Мамка му! И сега как мога такова нещо са? Баннаха ли те? Да, За колко време? за 30 минути.